Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Scrap Mechanic хора и ще се опитаме да направим едно моторче, понеже някой от вас ми беше дал тази идея да направя, на мен ми хареса и сега ще се опитам да направя мотор, пък да видим какво ще направим, понеже знаете колко съм добър в строенето. Така, слагаме нашата платформа, да я речем да я вдигнем толкова. Чакайте, толкова ще бъде ли достатъчно? Така. Ами... Така. Опа! Абе, то как се ротейтваше? Тафа, аз вече съм... Не съм играл толкова... А, ето го бе. Не съм играл толкова време, че даже съм забрал как се ротейтва. Найс. Така, поставяме това. От тук ще ни липса по едно, така че ще добавиме. Ето така. Хоп. Сега да направим малко място и... Отзад за двигателя. Който обаче аз го нямам тук. Двигателче, газ, електрик. Така бъде този. А също той така ще може така. Даже ще може да добавим два, но по-добре да имаме един е така по средата. Пък тези тук да ги махнем, защото все пак това ще бъде мотор. Трябва да бъде максимално малък. Пък да видим, не искам да го правя някакъв голям. Така, сега. Трябва да ни някакви тръби. Искам да го направя с тръбички. Момент. Тези ме кефят. Чакайте това да го добавя тук, това тук. Някакви гуми да си харесаме. Това е... Не. Пик. Просто уил. Някакви други нямаме ли? Не. Еми, значи взимаме ето тази гума. Тази може би ще бъде... Може да го направя като триколка. Това е един вариант. Това не може да служи така на криво. Та фак. Така, тук имаме малък проблем. Нямаме някакво такова изкривено. Чайте да потърсиме. Това е изкривено, но... Така. Ядеме как ще стане с това. Лол. Добре, защо обаче нагоре? Надолу не може ли да застане? The fuck? А! Ето това ми трябваше. Чакайте. Хоп. Ето така. Сега. What? Това не може да бъде добавено тука. Найс. Nice. Сериозно? Сериозно не може да бъде добавено? The fuck? Е тъпо. Тогава ще се наложи, ето така да го направим, защото аз не виждам друг вариант. Ето така сега. Хоп. Да, ще изглежда доста смешен нашият мотор, но за начинаещ строител мисля, че е добре. Оу, фак. Това пък трябва да бъде настрани. Лол. Тихо. Тихо казах, бе! Мале, то не спира да... А, лад безика го махнах. Чайте да го разклатя малко, че мързеше ме да го изкарвам, пък сега ще ми надуе главата. Така, хоп едно такова. Хоп едно такова. Лол. Да, има доста разлика. Ето така ще изглежда отзад. Пък сега да видим как ще го направим така да бъде отпред, че да може да му поставя гумата така, защото вижте как трябва да му поставя някакво и ще изглежда супер странно. Я да видим. Така, не. Добре, това ще изглежда доста смешно, но... Какво да се прави? Важното е да ми върши работа. Фак. Я да ми сега, значи 1, 2, 3, 4. Мале, как ще го фърля с нещо? Тъй.
Сега тази гума, да, виждате за колко малко не пасва. Тихове, тихове, мале, човек да не го побърка. Пах, ти зрудското създание, на никой не му пожелавам да има такова нещо. Я да пробваме така. Какво направих? Та пак къде го поставих на земята? А! Ето така вече трябва да пасне, да. Сега обаче само трябва да сложа от тази страна. Ухоу! Готово! Нашето моторче мисля, че вече е завършено. Както казах, ще изглежда доста смешно, но... тук мога да му добавя нещо и така, окраски. Ето така. Да изглежда като... някаква готина триколка. Друг, какво мога да му добавя? Това, ако му го сложа, ето тук. И от тази страна по същия начин. Отпред също мога да му лепна. Ето така. И да, сега време да насвързваме нещата. Това с това, това пак с това. Така беше или обратното беше? Чакайте. Мисля, че влана трябваше да бъде свързан с тези. Да. Доколкото си спомням. Би трябвало сега всичко да бъде окей. Да премахнем това. Е, не ми трябва мелодия, бе. Ще я да те викна тогава, ако ми трябваше. Я да видим сега. Фак. Нещо, оплескахме нещата. Момент да видя в тази книжката, аз... какво е да забравиш просто? Така, how to play. Кое с кое се свързваше? А, двигателът с гумите. Двигателът с гумите. Фак. Че това направо ще го премахна. Съжалявам, че така се обърках тъпо, но... като не съм играл дълго време, просто... е ужас. Нямаме сега. Само гумите трябва да оправяме. Значи това е на... чакайте бе, защо са обърнати, значи... та гума е обърната. Не, пак нещо съм оплескал. Значи това трябва да върви на там. Това също трябва да върти. И това също трябва да върти. Я. Да, но едва му го бута. Ние по-скоро направихме трактор, а не... чакайте, о, чакайте, чакайте, двигателът, двигателът. Уоу! Уоу! Чакайте, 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 май му дарохме твърде много газ. Май му дарохме твърде много газ пък сега. Момент. Значи това чудо работи, само трябва малко да му намалиме така... пауър, защото виждате какво се случва. Така. Готово. В момента имаме работеща моторетка. Оп, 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 оп. Става за косачка, както виждате. Върши си добре работата. Мисля, че е доста готина. И мисля, че стана страхотна. Та хора, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесал, оставете коментар. И разбирайте с моят канал. Здравейте всеки ден. Мори, чак сме. Ще се видим в следващия клип. Чао!